И здравейте хора, може би, откакто сте видяли от заглавието и от тъмнела, днеска ще правим нямам право да взимам пара кубове. Бро страшно нямам право да взимам пара кубове хора, така че това ще бъде доста трудно, защото съм с Нита и няма и целта ми е да направя три победи в шоудаун. Това ще е лесно. Даже сега стартираме. Дано да няма Шерита, Едгар и така и пустоти. Така хора. О, не, брат, чето е. Стига, брат, пак ще има. Тук има шеи, аз забравих, че тук нямам право да таковам пара кубове. Що ми лагва, бе? То трябва тук да го изигра. Айде, изигра го. Добре, тук вече съм спасен съм. Обаче не съм много спасен. Стига, бе, братчето ми! Вей, отивай да го гониш. Брат, тук за малко да умре то. Добре. Тук мога да кемпя само. Ако не се може да го маме някъде, но Бог не ми харесва. Добре, то честа го ви. Трябва да внимаваме, защото то честа и по 2009 час го мислих за слаб. Обаче не е слаб. Буквално не е слаб. Има 4 удара. Трето са много слаби. Четвъртия бий по 5 ми чакат. Не знам, бате, то герой направо кръвна. Много е бъдно. Тя да се пазим. Така, айде бе. Нещо друго ще правя, съм да кънтя. Добре. Отивам в това на място, сигурно, че айде бе, само един трябва да умре, да не съм аз. Ба! Те двамата се убиха. Добре, започваме много добре. Победихме това място. С Нита много е смак, ще изстатъл! Ще да видим какво ще ни стане. 1, 2, 3. Нов скин на Ел, това е Ел. Смисъл, това е добре, брат. Добре, аз си го слагам моментално. Това е нов. Без това ме е дигнат. Елпим ме е дигнат на 500. Това на мен ме е много. Обаче на вас не ви е много, защото ви ги дигате 700. Аз ги дигам по 700, купим, а само 6 имам 700. Нита ще му умие. И тук да си вземе добре, хора. Това ми е добре, че обаче тази жаба трябва да се разкая. И каква жаба показва? Беше толкова. Тази жаба трябва да се мани. Да спре да ме преследва. Да спре да ме притиска. Стига бе, акшени бе. Стига сте жаби бе, брат. Стига сте бъза бе. Бъз! Притискам, въй не мълчи. Обаче това е акши и майчи. Вярвам. Не. Тук има то скапан бъз. Мани са скапан бъз. Добре, тук ще се кемпи, защото нищо няма. Точно ме притиш някакви идея. Отивам там нагоре. Смисъл да. Точно ме притисне. Отивам ето. Мани се бе, брат. Добре. Така, спамвам там вече какво да види. Просто топ. Как беше? Топ. Те всички ти ма притисна. Топ бъз. Тук има 1000 бъзовци.
В смисъл, на този мап има 1000 базовци хора. И нищо не мога да направя. В смисъл, да. Много дълго стана това видео, 5 минути. Стига, брат, аз ще Едитвам, ако биш. Аз забравих, че нямам право да взимам пала кубове, брат. Нямам право да взимам тъпите пала кубове. Добре, то мога да го убия сега. Само да го наспаме и тук да ми така и да го наспаме. Ела ми, бе! Добре, той да няма някакъв план. И нямам право да взимам тъпите пала куби. Добре, той тук ще лична битка. Не. Мани са, бе, човек. О, добре. Уей, как учеях, буквално. Това беше брутално. Брутално беше. Просто това е как учеях, направо не знам. Просто тук го наспамих на куче. Не знам. Тук има айон, трябва да се пазим от айон, но то съди ме потиска. Значи, то съди ме потиска. Мани се бутиска. Стигаме с панами, брат. Искам да убия. Демичи не могат да убият тъпи айон. Поне 5-то място. Не стига, бе. Стигаме такова са тъпо нещо, брат. Аз ще мога да тъпо нещо. Стига, бе, брат, че Тони! Стига, брат! Добре, тук пак се го заповедам. Когато стигна да такова тъпото видео и все еднакво бързо си има на този тъп мап, все нещо е, брат, все нещо. Буквално трябва да кемпе цялата игра. Добре, тук има ихо, брат. Тук се ме потиска. Ето мога ли? Аз забех, че... О, не, точно не спане. Той има то гади. Тук има коска и всичко, бе. То така, да, бе, брат. Капира, стане 3 часа и половина. Просто 3 часа и половина. Се чуде как да го обработвам. Стига. Между другото няма звук. Няма звук, хора. Стига ни действието с скапания гаджет, той има гаджет. Стига ни действието с скапания гаджет. Добре, следните. Аз се покушена да кемпе. Поне ще станем 4-то място. Айде, започвам да кемпе. 1, 2, 3, айде. Добре, хора. Ето май. Вече след кемпеното. Ще останем на 4-то. Добре, поне спечели хора. И да. И искам това да смятам това да е края на видеото. Абонейте се, чао. Айде, хора.